3 причини, за да използваш Баховата терапия. Тя е природен продукт и е безвреден. От древността се знае за силата на билколечението. На този принцип действа и Баховата терапия. Доктор Едуард Бах извлича 38 на брой цветни моноесенции и така спомага ние да хармонизираме наши 38 емоционални дисбаланса. Те могат да бъдат страхове, несигурност, ниска самооценка, депресия, познатите ни напоследък паникатаки, които са така разпространени и много хора страдат от тях. Това е лесен начин, използвайки цветята на доктор Бах, да хармонизираш тези свои състояния. Второ, действа на клетъчно ниво. Цветята имат и носят своята вибрация и енергия, защото всичко е енергия, абсолютно всичко. Насищайки нашите тела с тези вибрации, така хармонизират нашите емоционални дисбаланси, защото ние също имаме трептения. Всеки един наш орган трепти на различна честота, както всеки един патоген в нашия организъм, било то бактерия, вирус, гъба и така нататък, има своята честота. И третата причина, която да използваш Баховата терапия, е, че няма привикване към нея и може да се съчетава с всеки един друг вид медикаменти. Аз съм Латинка Демирева и съм Бахов терапевт. Помагам на тези, които искат да бъдат щастливи, радостни, да бъдат здрави, както емоционално, така и физически. Ако и ти искаш да бъдеш, последвай ме за още полезни видеа на здравна тематика и сподели с приятел.